сидит красный, и трепещет из бетон. Никто не выжил, все сгорели, все в пути Путин и Собчак, и у стены кремлевской ели сгорели охуенно так. Москва погон занят, бои колокола. Москва почем занят, бои колокола. Аз бих казал, съм бесен, защото не съм предполагал преди 25 години, когато бях на ръба на един фонтан и отново призовавах хората да се вдигнем срещу тоталитарната комунистическа държава. Когато се събирахме човек по човек, тогава дъщеря ми не беше родена, тя е сега тук, е на 21 години. Аз съм тук заради нашите деца отново 25 години по-късно, защото като тълъса ми продиха 25 години онези, които трябваше да потънат от срам в земята, онези от най-злостната, най-ретроградната част на българската комунистическа партия. Тук не е Москва! Тук не е Москва! Тук не е Москва! Тук не е Москва! Кремъл е научил много добре от Гьобелс, че една лъжа, повторена 100 пъти, става истина. Днес трябва и цяло българската държава да промени своето разбиране за заплахите за националната сигурност на България. Никаква Новорусия! Има терор-Русия там! Там се е настанил терора! Ние няма да позволим България да я превърнете отново за Дунайска губерния. Славянски, защо сте ви тука? Защо сте дошли на полята балкански, немили, неканени гости? И пак не ви мразим, не крия, обича ви още народа. Но любим и своята свобода, стократно по-любим я ние. За тоско мир ние се бием и с чужд, и с близък опорно. И няма ни врат да превием пред никакво иго. Позор. Който уважава себе си, търпи паметник на окупатора в своя град. На времето допуснахме грешка. В Пловдив, 96-та година, на 10 април, взехме с голямо мнозинство решение за демонтаж на Алеша. Тогава молихме и Софийското ръководство да направим успоредно тази акция с мощта на цялата власт и машина. Нещо не синхронизирахме действията. Но аз съм сигурен, че рано или късно ще дойде време тези два паметника, и то много скоро, да бъдат свалени. С тях ще приключи синжира, с който руската мечка не я държи в обяд. Здравейте на всички! Това ме води насам. Насам ме води най-вече това, че от няколко месеца насам в българските преси, българските медии има много силна информационна атака за случващото се в Украйна, за случващото се в Източна Европа. Ние виждаме една Русия, която е страна агресор и която води военни действия в Украйна, превзема я по-малко всеки ден, късно от нейната територия. И фактически с мои приятели и събратни решихме да направим това събитие, за да ги кажем тези неща. Поканили сме най-различни оратори, които заедно с нас да изкажат това нещо. Да покажем, че да, Путин е агресор, да, има информационна война в България и да, българския народ не иска това да продължава вече. Искаме... Няколко искания всъщност имаме, като основното е да се спре тази информационна война, това е информационно затъмнение, какво става в Украйна. И основното нещо, българското правителство, в българските власти и администрации да вземат категорична позиция за евроатлантическите ценности на България. Да отстояваме България в Европа, България в НАТО, България не е пета колона на Путин. България не е играчка в неговите ръце и най-вече за да подкрепим народа на Украина, който е в една тежка война с страна агресор. Дойдох тук като украинка. Дойдох да ви кажа, че украинците, които живеят в България,
благодарят на българското правителство, благодарят на България, че води активна политика за подкрепа на Украина. Слава Украине! Дойдох да ви кажа на всеки един от вас, въпреки че живота в България не е лек, хич не е лек, не е лек, че вие се включвате в тази наша дейност и че вие помагате да събираме пари, с които подпомагаме войници, ранени. Ранени деца в Украина. 20-21 февруари Киев беше залян с кръв, защото руските снайперисти разстрелваха както украинците, които се изправиха за защита на свобода, за защита да живеят в държава, в която те ще кажат какво искат, а не Москва. Ще ви помоля по български обичай да сведем глави за минута мълчание и да преклоним коляното пред небесната сотня, която, не знам дали знаете, но до 9 декември миналата година е починал един от тези, които са стояли на Майдан. Стотици са изчезнали безследно и са заровени някъде в горите около Киев. Стотици още се лекуват от онези рани. Освен небесната сотня, вече имаме и небесна армия. За Европа, за човечеството, за Украина. Излязахте на площада и заедно заявяваме своята воля да спрем руската агресия срещу Украина, да спрем руската агресия срещу нормалния свят, срещу Европа, срещу нас, българите. Преди една година и в медии, и в социалната мрежа Фейсбук споделях, че света е изправен и върви към ръба на войната. Мнозина казваха, това не е вярно, това не може да бъде. Измина една година, в Украина загинаха над 6000 души по официални данни. По данни на други източници, германското военно разузнаване, те са над 50 000. Какво друго е това, ако в мирно време загиват хиляди хора и то не е война? Затова съм днес тук. Да подкрепим Украина, да подкрепим достоинството на тези млади хора, които се изправиха първи срещу агресията на своя източен съсед. На тема десен сектор в Украина. Плашат хората, че там имало някакви фашисти в Украина, десен сектор някакъв страшен и така нататък. Същевременно всички крайни националистически партии в Европа и от ляв, и от десен сектор в Европа не подкрепят Киев, а подкрепят Москва. Его е типичният пример са нашите тук атакисти-сидеристи. Ако са националисти, както твърдят, защо не подкрепят киевските националисти в Киев, а подкрепят Москва? Истинската опасност за цивилизацията днес от крайните политики на национализъм, бил той ляв или крайно десен, е в Москва, не е в Киев. Опасността за човечеството днес обаче не е от киевския десен сектор, а е от огромния ляв сектор, който управляваше този ляв сектор България 45 години и ни доведе тогава до просешка